Кай си прави какво ще се трябва да му даш някакъв старт. Явно не може да се реши да правиш младши. Когато я се напъла, мога да се изтяра. Изкарай му една 120, пък да видиш, че може всичко. Се реши правиш младши. Дай да му търси само. Това клипче в V-Box го качваме задължително. Всичко се вижда, да ти кажа. Айде!